случай, когато от Япония доведох мои приятели и тогава тя започна да разказва за съпруга на едната жена, който беше умрял. Каза точно какво представлява неговия гроб. Говори за неговия бизнес. Каза, че сега го управляват неговите синове. Мъжът поиска определена храна и тази жена каза, да, това беше неговата любима храна. Личните качества на Ванга, а от суеверието на хората. Следователно, този проблем не е нито психиатричен, нито социологичен, нито даже психологичен. Състезателка се срещнах с тогавашният партиен ръководител на България Тодор Живков при едно награждаване и тогава стана дума за Ванга. Много голяма част от тези, които участваха тази вечеря, казваха, не, Ванга не може да вижда. Не, това не е вярно, защото по принцип те бяха комунисти и фактически невярващи. Но тогава Тодор Живков каза, тя познава. И каза така, тя описа 2 случая, които никой друг не знае, освен него. Тя ми ги разказа в подробности. Беше една поляна отпред, в която хората стояха като вкаменени и чакаха своя ред, защото повечето хора идваха с болка и търсиха помощ, а не сензации.